see you trying, subliminally trying to see if I'm gonna be the one to say you're wrong. I admit it's exciting, but to me gonna like it. But before I lead you on, tell me what's your motive. Здравейте! Аз съм Яна и в днешното видео, то е малко по-различно от тези, които по принцип правя, но в днешното видео ще правя ревю на новата колекция на моята любима козметична марка Florence by Mills. И някой от вас сега ще си кажат: Яна, едно от предишните си видеа ни говори за Ариана Гранде и сега изведнъж ще си говорим за Мили Боби Браун. Ами да, в началото бях фенка само на Ариана Гранде и в последствие се влюбих супер много в Мили Боби Браун и просто не можех да избера и в момента съм някъде между двете и съм огромна фенка и на двете. Така, нека кажа предварително, аз имам част от новата колекция, като имам и част от старите неща, като тук имаме алтернатива, които ще ви покажа новото срещу старото. Така, сега започвам с първото нещо, което нямаме старо такова. Това е тонер, който е Spotlight Toner Series Episode 2 Clear the Way. А отзад на описанието пише, че го използваме след като сме си измили лицето. Сега, в случая той се заключва, така за да не се разсипе. Така, сега е отключен, би трябвало. И взимаме такова тампонче за грим и трябва да... Предполагам да натисна, не знам. Чакайте, не мога да ви кажа. А, да не би пък да го заключих, май го заключих. А, да, вече го отключих. Окей. Но мокри го. И сега да го заключим, окей. Не мога да ви кажа на какво мирише. И преди малко като го получих, защото преди малко получих пратката, т.е. преди малко, преди няколко часа, просто бях на репетиции, но както и да е, се опитах, отворих го, но не можах да разбера какво ми мирише. Защото не пише някакъв специфичен аромат. Единственото, което пише, е името и че няма алкохол в него. И отзад пише как да го използваме. Но никъде не пише аромат, защото на другите си пише специално, нали, с какъв аромат е, докато тук не пише, което... Да, минус, но... Окей. Мирише? Не мирише гадно? Не знам на какво мирише обаче. Но това се потъмни. Не знам колко се вижда, но аз виждам, че се потъмни. Тоест, да. Аз, както казах, не нося грим, така че... Това не е нещо, примерно, грим останал или нещо такова. Ами е нещо от порите, което... Браво! Добре. И искам само да кажа... Това е толкова красиво. Има още три... Така, всъщност са два, съжалявам. Зелен, един розов и един лилав. Като... Не мога да ви кажа... Този... мисля, че е за нормална кожа, каквато е моята. Моята е нормална към суха. Розовият е също за нормална кожа и другият е за комбинирана. И тъй като аз не знаех кой от двата, в сайта на марката на Florence има тонер quiz, където вие попълвате и ви излиза кой е най-подходящия за вас тонер. И мен ми излезна този, така че просто поръчах него, като не съм ги поръчвала от оригиналният сайт, просто защото те не доставят до България, но съм ги поръчвала от сайта на Asos, които доставят до България. В момента не знам дали ги има налични. Ако ги има, ще оставя линк в описанието, по принцип към сайта. Но наистина не знам дали по принцип в момента ги има, защото техният сайт е малко странен. Една седмица имат едни продукти, друга седмица имат други. Просто, да, не зареждат всичко нон-стоп да поддържат определен продукт. Но новите неща ги имаше
сравнително дълго време, така че може би още ги има. Сега, следващото нещо, което имаме тук, е новата маска, като аз имам старата. Като ето тук е нейната опаковка. Ето, за сравнение, обикновената опаковка е лилавникава, цвят лавандула, с много готин холографен надпис. Тук не се вижда, чакайте, имам друго. Тук повече ли се вижда, че е холографен? Надявам се. Се вижда повече, че е холографен надписа. Тук новата колекция е розова. По принцип, оригиналната маска е с аромат на лавандула и е розова. Аз съм лилава и аз съм използвала доста от нея всъщност. Ще потече. А не, няма да потече. Окей. Okay. Страшно. Да. Така изглежда, тя е много бляскава. Не знам колко се вижда. Наистина. Но е много красива. Със сигурност това е една от любимите ми неща. Но новата е с аромат на лавандула. Между другото, извинявам се. Отвътре имаме такива цитатчета. В случая пише Spread love because it's good for our hearts. Тоест, разпръсквайте любов, защото е хубаво за нашите сърца. Така. Не казах, но цялата марка е веган, не е тествана върху животни, за всички видове кожа, натурални неща, продукт, съставки, дерматологично тествана. Това е. Мисля, че това са характеристиките. Но така изглежда новата маска. Изказва low-key calming peel off mask. И има такова. Другата нямаше такова предпазителче, но тази има. И е по-течна от другата. По-течна е, със сигурност мога да кажа, че е по-течна. Ще си използвам пръстите. Да, ще обера това, което е на капачето. Добре. Да кажа, аз не съм някакъв специалист по козметика или нещо такова. Моето мнение не е експертно. Със сигурност. То си и личи. Нищо. Това е много красив цвят. Това, тази маска, новата, мирише по-хубаво от другата. Ще го кажа. Мирише по-хубаво. Харесва ми повече. Другата се води, че мирише на лавандула, но на мен не ми мирише толкова на лавандула. Докато тази си се води, че мирише на роза и наистина мирише на роза. Да, тази е доста по-течна от другата. Не знам това на какво се дължи, защото принципно би трябвало да са направени с едни и същи съставки. Изключение, че тази е с екстракт на роза, а другата на лавандула. Но мисля, че това е единствената разлика. И другото, което е, аз не съм човекът, който трябва да ви дава съвети за козметика, защото нямам никакви пъпки и просто не мога да ви кажа. Да, тонера е хубав. Принципно трябва да го използвам повече от веднъж, за да ви кажа експертното си мнение. Но като първо впечатление, аромата не е гаден на тонера, но не любимият ми. Тониращите кърпички, които имат марката, ме миришаха по-хубаво. Коса, разкарай се. Обаче, на камерата не се вижда добре. Как да се видя? Да, мисля, че достатъчно съм сложила. Може би още малко, за да можем в най-добрия случай да я отлепим на две части. Защото на една няма да мога. Винаги се опитвам, като гледам някакви ревюта, хората я отлепят на една част и двете маски, но аз не мога. Нанасям я, както е казано, и продължавам да не мога да я отлепя в една част. И сега както го затворя? Добре. Ще трябва да се измия. Окей, ще се върна след 20-30 минути, когато изсъхне, за да я отлепим.
Така, минали са около 15 минути. Нещо такова. Но не съм сигурна, че е напълно изсъхнала. Затова, междувременно, ще пробваме новото олио за устни, което е малко по-специално и сега ще ви кажа защо. То всъщност не е за мен, то е на мама, защото аз имам оригиналното. Сравнение. Това е на мама, но тя ми позволи да го тестваме във видеото. Сега, значи, интересното тук, това няма никакъв аромат всъщност. Да. Но то се адаптира за вашите устни и създава специфичен и уникален цвят, което е много интересно. Много упаковката е супер яка. Извинявам се, това е парното. Така, трябва да го изчакаме малко да се адаптира. Ще видим какъв ще е цвета. Това в упаковката изглежда някакво такова розовникаво, но всъщност няма никакъв цвят. Като, не знам, моите устни са малко червени в момента, защото са напукани от студа. Но, как ти да е? Искам да видя огледалото, защото телефона... Добре. Моят цвят, като че ли, е по-розовеникав от на мама, защото на мама беше по-червен. Окей, сега мисля, че вече мога да отлепя маската, надявам се. Защото пробвах преди малко. Тръгна да снимам. Но не можах да я отлепя. И отново не мога да намеря откъде да я започна. Какво се случва? Добре, намерих някъде откъдето мога да започна. Принципно трябва да се започне отдолу, но от долната част, обаче не мога. Окей. Толкова мога в момента. Да, окей, аз ви казах вече, не мога да я отлепя в една част. Защото тя е напълно изсъхнала. Но може би не съм нанесла равно количество, което не е невъзможно и най-вероятно това се е случило. Защото мисля, че с другата маска, която е почти също, но друг аромат. Само веднъж ми се е случвало да мога да отлепя напълно в една част. Добре, айде де! Ръката ми трепери. Проблема е, че нямам огледало, не мога да видя какво правя, но... Да, със сигурност няма да стане в една част. Да, окей. Не боли между другото и другата не боли. Аз за това не го казах, но всъщност е добре да го кажа. Макар че то си лечи по изражението ми, че не боли, боли докато си чегъртам лицето, за да го отлепя. Потвърсвайки се да намеря края. И сега пак. Майко, мила. Продължавам да не мога. Ето тук ще мога. Надявам се. Да. Добре, това е малко шарено, олиото за устни. Не съм сигурна колко ми харесва, защото аз не нося абсолютно никакъв цвят на устните си по принцип. Защото не се харесвам. Това не е лошо. Е, приятен цвят е. Ще мога ли да те отлепя? Сериозно? Не мога да го отлепя. Хайде! Вярвам в теб. Давай. Да, напълно е изсъхнала. Просто не си отлепя както другата. Другата пак аз не мога да отлепя. На една част, обаче... Не се рони по този начин. Вече 4 минути се опитвам да отлепя маската. Окей, ще се върна като я отлепя явно. Махнах я. Така, това е
финалния вид на олиото след не знам колко минути минаха, но вече 5 минути със сигурност се опитвах да махна маската и тя не се махна на една част. Ами една по едно на мънички късчета, което не ми хареса много, защото другата пак не можех да я отлепя в една част, обаче на две или на три части се отлепяше. Но аз просто не я слагам добре. Вероятно това е, обаче тук не мисля, че проблема е в мен, защото аз я нанесох много добре. Просто, не знам, може би формулата. Тази е доста по-течна. Другата, оригиналната, е по-гъста. Което може би е... Защо? Нали? По този начин, относно... Последният ни продукт е новият мист. Имаме и оригиналния тук. Който виждате, аз съм използвала бая от него. Той е с аромат на роза и лавандула. А този е с лилия и жасмин. И е... Опаковката е уникална. Насякъде тук... Опаковката е супер яка. Миста по принцип... Да, трябва да го разклатим. Миста по принцип... Единственото, което прави е може би да хидратира. Малко. Не е като някакво кремче, например, но... Да. Хидратира. Така, вече достатъчно добре го разклатихме. Окей. О, това мирише уникално. Добре. А, добре, малко прекалих. А, да, прекалих. Доста прекалих. Ще го размажа е така, защото не искам да изглеждам, все едно съм се поляла с кофа. Да, ще го размажа така да попия. Защото малко прекалих. Съвсем малко. Вода. Тук имам още от маската. Добре. Добре, харесва ми. Добре, това е може би фаворитът ми. След това ми е тонера. За него, всъщност не, няма как той да ми е на второ място. Просто защото първо аз не съм използвала много тонери. Второ, ще ми трябва повече време да ви кажа от тук, видяла ли съм някакъв резултат. Но това първо, че мирише уникално, второ, се чувствам много приятно. Веднага се чувствам супер, как да го кажа, refreshed, освежена. Не знам. Маската, тази, ми харесва повече как мирише от оригиналната. Оригиналната се води детоксикираща, тази се води успокояваща. Имам чувство, че е едно и също. Наистина, не мисля, че направи нещо по-различно. Еднакви са. Абсолютно еднакви. Мисля такъв... маска... отлепяща се. Не мога да кажа, че е махнал супер много черни точки. Да, супер мека ми е кожата и с другата беше по същия начин. Но само това. И тук където имах мини. Те не са баш пъпчици, не е акне, не знам какво е. Но от маската ми се появяват като мънички пъпчици. И да, тези две маски не се напомагат с тях. Сега почти не ги виждам, което е готино. Ми харесва. Така че, да, добре е маската. Ако се отлепеше в една част, ще ми хареса много повече. И олиото... Да, хидратира. Да, интересно е, защото си променя цвета. В началото, когато го нанесахме и сега си е променил цвета, защото се адаптира. Мисля, че към pH в устните. Мисля, че към това се адаптира. Ако не е то, ще напиша на екрана. Но съм почти убедена, че е към pH-а в устните. Да. То ми харесва. Да, хубаво е. Но в сравнение с оригиналното, мисля, че е почти едно и също. Чини на това, че това е безцветно, а това има цвят. При мама беше, да, както казах вече, доста по-червено, докато при мен е доста по-розово. Всъщност да, симпатично, но аз не харесвам цвят на устните си. Но да, това е окей. Бих го носила. Някой път може да го свия
от мама. Добре, ами, да, това беше моето експертно ревю на новата колекция. То изобщо не е експертно, наистина. Аз нищо не разбирам, но просто супер много се вълнувах, защото съм огромна фенка на Мили и много исках да направя това видео, въпреки че, нали, не съм експерт по козметика. Да, това е много готино. С Лилия и Джасмин. Аз обичам Лилия и Джасмин. Там е моето куче. Лилия, виждате, сега сигурно ще влезе в леглото. А оригиналният ми мист е с роза и лавандула, както вече казах. Не знам защо се повтарям за втори път. Отзад не съм забелязвала, но и отзад има цветя. Вижте. На оригиналния нямаме нищо. И отзад, и отпред, най-обикновен, докато тук има промяна в дизайна, което ми харесва. Този, между другото, вижте, е доста по-розов, докато този е по-различен цвят. Но, да. А принципно са от едни и същи съставки, така че не знам защо. Но този в началото беше малко по-различен цвят, не беше точно такъв розов, беше по-светъл. Но, да, предполагам, с времето се променя, защото като съм гледала и на други хора видеята, началото, примерно в началото на месеца, защото по принцип хората правят ревю, тестваме и какво е един месец, и в началото е един цвят и след това се променя. Не знам на какво се дължи това. Не мисля, че е нещо лошо. Ползвала съм го вече почти 4 месеца, така че не ми е паднала кожата, значи да. Но всъщност това е едно от любимите ми неща. Първо, мирише уникално. Второ, мога да кажа, че много добре хидратира това. Специално за това, пак казвам, за всичко, трябва да тествам повече време. Така, с едно сядане и да ви кажа всичко, няма как да стане, защото сега като приключа, ще се сетя за още 1 милион неща, които съм искала да кажа, но не съм. Както и да е. Това беше новата колекция на Мили. Всъщност, имаме част от нещата. Например, от тонерите има още 2. И има един балсам за устни, който ние нямаме. Ние имаме олиото. Но, да, това е. Надявам се това видео да ви е харесало. Ако ви е харесало, може да дадете едно палче нагоре и да се абонирате за каналът ми. И до скоро!